Датата от гласуването на кабинета с първия мандат ще определи по кой политически път ще поемам от тук нататък. Какви са вариантите? Нели Тодорова за това сега. Здравей, Нели! Здравейте! Виждате зад мен червеният килим е опънат. Големият въпрос е дали ще минат следващите министри или ще се разходят кандидати и след това ще излязат от тук, не като министри. И така, ако се стигне до отхвърляне на проекто кабинета, продължаваме с познатата рулетка. Президента ще трябва да връчи втори мандат за формиране на правителство на ДПС. Ако той се случи, отново червен килим, отново състав и пак въпроса ще бъде ли одобрено или не едно такова проекто правителство. Ако е одобрено, министри. Ако не бъдат одобрени, трети мандат. Тук вече държавния глава трябва да реши на кого ще връчи третата папка, така че въпросителните ще останат даже не до 13 часа, тъй като различните представители от политическите партии първо ще декларират и ще оценят проекто състава, та поне до 2-2 и нещо няма да знаем на къде вървим. Информация на Нели Тодорова. Благодаря ти.